Сега ще ви покажа къщата. Ето тук долу се спира колата. А това там долу под бялата къща е главния път. Ето оттам се идва. Ето това са стълбите. И в къщата се влиза ето тук отстрани. Това е едно малко помещение, което е като помещение за дрехи и за обувки. След което се влиза в един малко по-голям коридор. Ето така. Това е пътището за втория етаж. А това е вратата, от която слиза долу в мазето. Ето тук по стълбите. Това е ниша, която е килер за миялни препарати и други кухненски пособия. Ето това е банята. Банята изглежда така. С душ кабина. И тук е тоалетната чиния. Ето там входната врата. Ето така тук от друг ъгъл. Това е радиатора, който е отоплителен. С медни тръби. С локална инсталация. И сега влизаме в кухнята, която е с хола на Г. Ето това е кухненската маса. Това е прозореца от към страната, от която се влиза в къщата. Ето тук долу се спират колите. Това е място за колите. Ето така изглежда вече гледката от тук. Това е кухненската маса за хранене. От тази страна е кухнята. Тук е хладилник. И това трябва да си го направя като работно място за компютър. Тук отново имаме голям прозорец. И вече сме в хола. Ето това представлява хола. Достатъчно голяма. Тук отново има маса холна обаче за хранене. И там има кът за телевизор. Ето тук има два радиатора. Големи. Под кухненската маса има един. Ето тук също има един. Като този е свързан локално с камината. Ето и тръбите. Това е телевизора, диван. Тук е вратата за терасата. Ето как изглежда терасата. Сега се пием кафе на нея. Много е хубаво. Когато е 20 градуса. Ето го и барбекюто. Ето отново изглед от други ъгъл. Как изглежда хола. Ето така. И сега се качваме на втория етаж. Ето е пак кухнята. Къщата е доста светла. Ето това са контролните панели за управление на отоплението. И сега се качваме по стълбите. Ето ги стълбите.
Вдясно, успоредно на вратата, която е за влизане в тази къща, се намира другата постройка. Това е вратата, която в момента е затворена за преминаване от среща в другата постройка. Ето ги стълбите. Само да се завъртим. Ето това е коридора, от който се влиза в 4 стаи. Ето това е моята стая. Долу е с ламинат, отстрани ламперия. Прозорците ще бъдат смерени с PVC до грама датото. Това ми е новия компютър от Илян. Ето тук ми е. Това е стаята. Може би е 10 квадрат, нещо така. Тук има ниша, която е тип гардероб. Аз се ползвам ето така. Всичко подредено. Ето го и никата. Преминаваме от среща в другата стая. Тя е малко по-голяма от моята. Тук отново е с гардероб. Прозорец, който гледа долу към терасата. Ето как изглежда стаята. Отдолу отново е ламинат с ламперия. Стаята е напълно завършена. Сега влезем отново в лявата стая. Това е ъглова стая на ъгъла на къщата. Това е на момчето от Уганда. Отново с нещо за гардероб. Телевизор. И прозорец. И вече отиваме в последната стая, която е спалня. Той се ползва за спалня, но сега ползват момчето и момичето от Нова Зеландия. Ето това са новите ски, които си купи. Ето така изглежда тази стая. Ето тук поглед. Ето го пътя, от който се идва към къщата. Ето ги тук паркоместата. Пътя се почиства зимата от трактор, а долу е главния път. Ето там е края на морето и отсреща е пътя, по който се връща обратно. Само когато се кара към Тромсо, се завива тук направо, обикаля се морето там и се продължава по отсрещната страна надолу. Това е къщата.